Той не сме като жи се, както гледате, жи се ни така. Той е баженак, ония комшия, ония брат, ония брат, той е племенник. До къде ще стигнем това нещо? Хората имат по 30 години, аз ще ви покажа документът, имам 30 години трудов стаж. Аз не смея, че да отивам на работа. Не, къде ще отидем? Други се бият. Едни децата няма да ги оставим на училище да ходят. От тая кавга. Минава, той отдя не мога да отидем да прибирам на муски от училище. Так, не тук жандармери и полицаи тук идват. Та мала, то квартал няма да се оправи. Ако не едните другите, ако не другите, другите ще дойдат. Една хубава събрание да се направи. Без събрание нашата работа няма да е полека да ни паните. Без събрание няма да мини така. Всеки ден. Това ако не, пресем не са камъни в очат, с хиляди камъни. Моля ви се, дай да направим една събрание и тук тарторите разбираш да се събират и да решат. Те десета няма да могат да отидат на училище. И сега съм добре, защо има неразбрание? Ами, къде да знам? А кажете ви, кажете защо не събираме да се направим в месец, поне в 3 месеца един път да направим събрание. Да пият едно кафе, нападат ги. Как ста стара? Ето, че так, тук аз утре си. Ще можеш да отидеш да пиеш едно кафе? Не, няма да може да се оправи малата. Малата няма да се оправи. Не 20 патрулки до долу. Тук няма да се опае този квартал, докато да не се събираме да направим една хубава, разбираш, събрание. През 3 месеца. Ето е спасението. Не са отишли войници, не са яли бой, заради това така. Аз бях 2 години и 8 месеца, разбираш, в казармата и задръжка имах. Една година бях като жена, като муж, една година. Те деса къде са отишли? Никъде не са отишли. Шокола ще оттрепа. Кого ще оттрепиш? Кого ще оттрепиш? Здравейте, уважаеми зрители. Разговаряме с кмета на село Розино, господин Ангел Шаламанов. Здравейте, господин Шаламанов. Какво се случи тук тази сутрин? За жалост, за пореден път в Розино се случва нещо, което не е желателно за никой, нито за жителите на Розино, нито за полицейски сили, за никой, но се случват такива неща. Днес около 9:30 сутринта бях в кметството, дойде един жител на селото и ми каза: кмете, на центъра става бой. Както междуказано на ромски, става беля. Веднага имах при мене посетители, помолих ги да излезнат. Излезнах на центъра, може би не повече от 2-3 минути съм се забавил, на площада нямаше никой. Впоследствие разбрах, дошъл на местото, което се намираме, в центъра на Розино, тук където са спрели колите, между две фамилии, част от тях, къде целите фамилии, за нещо са настръхнали един срещу друго и са се сбили. В момента, в който излезах на площада, беше както сега в момента, дори там срещу нас виждате има ученици излизащи, нямаше никой на центъра, питах какво е станало. Казаха ми, разбрах подробности, казаха, че конфликта се пренася в махалата, ромската махала. Съответно, аз в този момент, докато разпитвах жителите тук на центъра, за да получа по-точна информация, спре един служител на полицейското управление, който не беше на работа, да си вземе кафе от кафе машината. Казах му за какво става въпрос и той каза: кмете, качвайте се, директно заминаваме. Благодарение на това, че той се съгласи веднага да реагираме, отидохме в махалата, разбрахме къде са, на кое място са, на коя улица. Веднага, след като навидяха двата рода, чухме само кмети, кмети и така казват на кмета ромите. Аз веднага почнах на по-висок тон да укротявам нещата. Те, благодарение на това, че имат уважение на кмета и на местната власт, престанаха.
застанах между двата рода, укротиха се, първо с едните разговарях, напрежението беше голямо, кръвта им беше и на едните и другите много така бурна, но успяхме да укротим нещата, слава Богу, иначе последствията какви щяха да бъдат, един Бог знае. За какво беше пламенала искрата пътем, между... Пътем между от, тук от центъра, още като разбрах за ситуацията, се обадих на районния началник на РПУ Карлово, господин Бахов. Обясних му за какво става въпрос. Аз отидох в махалата. Може би на 15-та минута имаше вече полицейската кола пристигна. Аз вече тък му протявах на някакво ниво на страстите. Всеки искаше полиция, искаше жандармерия. Аз им казах, че всичко пристига. Така и стана. Дойдоха специалните полицейски сили. Реагираха мигновено. Полицаите дойдоха, шефа на района, тук, който е господин Палаков. Шефа на районното, господин Бахлов, беше и той тук по най-бързия начин. Разбраха за проблема и в последствие оставих те да си свършат тяхната полицейска работа. За какво е станал конфликта? Значи, в този въпрос аз не мога да дам отговор. Много пъти съм се задавал, разговарял съм с последствие, след като са отминавали такива ситуации с местните, нали, с двата рода, и ните и другите не казват точната причина. Изказват и ние и причини, но за мен това дали е причина или не, не мога да... не съм сигурен. Как се процедирате от тук нататък? Ще направите ли среща с двата рода? Ами, аз винаги правя среща между двата с... Не ги събирам по-отделно с царторите на родовите. Правя среща, разговаряме, укротяваме нещата до едно ниво, но искрицата бързо... Просто много бързо е ескалира момента. Тяхната за чест и за достоинство, просто този момент е много силен при ромите, и... а те са свързани. Те са свързани, защото между родовете свързани са с бракове, свързани са родовете, и в един момент, ако ескалира напрежението, може да стане така, че слава Богу, че имат страх и имат уважение.